Здравейте, скъпи родители, в нашето следващо видео от Маратонът за родители, чието деца тръгват на детска градина. Аз съм Силвия Подакова, детски учител, монтесори педагог и директор на Монтесори детска градина в Германия. Също така съм и консултант и ментор за родители педагози. Радвам се, че сме заедно в това така важно видео. Може би една от най-важните крачки след подготовката е самият момент на започване на адаптацията на детето в детската градина. И днес ще си говорим за самата адаптация. Какво е важно за адаптацията в детската градина? Ако процесът на самата подготовка е преминал добре, ако сме вложили достатъчно време и достатъчно внимание в този процес, много е вероятно самата адаптация да премине изключително успешно и изключително лесно за самото дете. Какво е важно? Първо е важно да знаем самите ние правилата на адаптацията за самата детска градина. Важно е да комуникираме с персонала, да се оговаряме за следващия ден, за предишния ден, да получаваме обратна връзка как е преминал деня, какво е важно в следващия ден. Тоест, вие трябва да сте в една непрекъсната комуникация с персонала в детската градина, за да можете от една страна да получавате насоки, как ще продължи адаптацията и от друга страна да се чувствате по-спокойни. Така, комуникацията с персонала е важна, също са важни правилата на самата адаптация. Всяко детско заведение има различни правила. Добре е да се знаят правилата, разбира се, всяко правило има изключения, просто трябва да говорите с самите преподаватели, с самите учители, за да ви кажете кое е най-подходящото за вашето дете в следващия момент на адаптацията. Така, какво трябва да правим? Как можем да се грижим за нашето емоционално състояние в този момент? Специално за майките това е един изключително труден емоционален момент, в който те трябва да се справят с най-различни емоции. В себе си много често се появяват емоциите и чувството на вина. Много често се проявява чувството на това, че аз взех неправилното решение, че изоставям моето дете. Това е нормално и това се случва може би с 90% от майките в този момент. Изключително е важно вие да се фокусирате върху моментът, в който вече вашето дете ще бъде свикнало и ще ходи с удоволствие на детска градина, колкото и да ви е трудно в този момент да си представите това бъдеще. Затова днес също ще направим едно такова упражнение. Може да си вземете лист и химикал и просто да си напишете в лявата част на листа. Може да изтеглите една черта от ляво надясно и от ляво да си запишете точка А, което е сегашният момент, т.е. вие сега сте в процеса на началото на адаптацията на вашето дете. Може да си напишете абсолютно всичко, какво се случва в тази точка А, какви са вашите действия, какво се случва, как реагира детето, какво е вашето емоционално състояние. Абсолютно всичко, което е в точка А, т.е. в сегашния момент. След това в края на линията се запишете точка Б и това ще бъде крайният момент на адаптацията, в който вашето дете вече спокойно, уверено и щастливо ще ходи всеки ден на детска градина. Така, много е важно да си представите този момент с изключителен детайл. Да си представите как ви ще се чувствате емоционално, какво ще казва детето ви, какво ще виждате. Може да си представите просто самият момент на това как детето ви казва чао и с усмивка на лице влиза в детската градина. Може да си представите какви неща ще ви разказва след като го вземете, какви неща ще ви показва, че е правило, колко ще бъде гордо от себе си, колко ще бъде щастливо, че е намерил нови приятели. Просто извлечете този позитивен момент, представете си го, този позитивен момент от бъдещето, когато детето ще бъде уверено, то ще бъде вече една нова личност, която е пораснала и която уверено ходи на детска градина, защото то се радва на всичко това, което научава и което придобива и което развива у себе си там. Тоест, важно е ние да насочим фокуса си на внимание върху тази ситуация от бъдещето, която така или иначе неминуемо ще дойде. Вие може да си спомните като родители през какво сте минали до сега. Може би в началото, когато бебето ви е имало колики, ви е било изключително трудно и никога не сте си представили, че този период ще мине и толкова бързо и в един момент ще си спомняте за него с усмивка на лице. Така и с адаптацията в детската градина. Колкото и трудна да ви се вижда ситуацията в момента, тя ще се промени. И тя ще се промени по начин, по който вие позволите тя да се промени. Тоест, вие както се държите в момента с вашето дете, както го поощрявате и както му вдъхвате кораж, то така ще може да се развива за в бъдеще в тази ситуация. Затова е изключително важно да се фокусираме в тази точка на позитивно бъдеще, когато детето вече е свикнало.
Така, след като сте си направили точка А и точка Б, сте си записали абсолютно всички критерии, както за сегашната ситуация, така и за позитивната бъдеща, можете да си направите, да си разграфите линията на 5 стъпки или на 5 участъка. Като всяка чертичка, която разграфявате, ще бъде една стъпка по вашия процес на достигане от точка А до точка Б. Какво означава това? Тоест, вие сте в точка А в момента, в която, да речем, има една трудна адаптация на вашето дете. Детето плаче, детето не иска да бъде оставено на детска градина, детето е стресирано, вие сте стресирани. Така, сега може да определите по това по скалата от 1 до 10. Така, можем да определим по скалата от 1 до 10 колко е трудна ситуацията в момента. Тоест, за нашата цел е щастливо дете, което се е адаптирало в детската градина и което ходи с удоволствие. Така, можете, след като вече знаете вашата точка и вашата цел на достигане на тази ситуация, в която детето ходи с удоволствие на детска градина, може да оцените по скалата от 1 до 10, къде се намирате в момента. Тоест, дали сте на 5, т.е. вие сте вече усещате, че детето ще свикне, но има нужда от повече време или има нужда от повече да намери приятели. Тоест, оценете къде се намирате в момента, в момента на този процес за достигане на целта. Може да се намирате на 7, което е чудесно, оставя ви само 3 стъпки до достигането на целта. Може да се намирате и съвсем в началото, когато е изключително трудно и си мислите, че детето няма да свикне. Може да се намирате на 2 и 3. Просто за вас е важно да определите вашата цел и да знаете къде се намирате в момента, за да може да насочим ние мозъка, не да се фокусира върху тази проблемна ситуация в момента, която ни се вижда нерешима, но да се фокусираме върху бъдещето и да направим план на действие, как ние да достигнем до това състояние, което искаме. Адаптирано дете, което ходи с желание на детска градина. Така. След това можете да разграфите, след като разграфите вашата линия на времето за достигане на целта на различни участъци, е важно за всеки участък да си напишете срок и да си напишете стъпки за действие. Тоест, да речем, че вашето дете в момента плаче от време на време и не иска да свикне, но в момента, в който то бъде оставено, вече се чувства добре и вие няма нужда да си го взимате по-рано. Това е един чудесен напредък. Тоест, можем да кажем, че вече сме на ниво 7 от скалата от 1 до 10. Тоест, след като сме на ниво 7, какво ще се случи, след като преминем ни на ниво 8 и какво трябва да направим, за да преминем на ниво 8? Тоест, можем да окуражим детето по някакъв начин. Просто това са неща, които всеки един от вас може сам за себе си да прецени какво би помогнало на мен и на моето дете в тази ситуация. Може да проведете разговор с детската учителка. Можете да проведете разговор с самото дете, за да го попитате то от какво има нужда. Дали има нужда да си вземе някаква играчка в детската градина. Дали има нужда да има то нещо, което да глушка през това време. Дали има нужда то да създаде първия контакт и да му помогнете. Има много възможности, в които ви можете просто да се срещнете с други майки, с деца от групата на детето и да помогнете на децата, когато те са в една друга обстановка, заедно с майките си, когато, да речем, на детската площадка или отивате на детски център, за да се сприятелят децата, просто за да може вашето дете да открие така първото приятелче, първите позитивни контакти, което ще му даде ресурс да се справи в тази нова ситуация за него. Така, просто за всеки е много индивидуално как да достигнете, какви са стъпките, с които да достигнете от точка А до точка Б. Можете да ми пишете в коментар, ще ви помогна, ако имате въпроси и затруднения. Но това е едно много важно упражнение, което просто на вас ще ви даде така сигурност и увереност, че това не е голям проблем. Не се фокусирате върху проблема, а има определени стъпки, които аз след като направя, мога да премина да достигна до тази нова ситуация, в която аз съм щастлива, детето е щастливо и ние сме завършили адаптацията успешно. Така, за следващата крачка в процеса на адаптация и в процеса на започване на детска градина ще си говорим в следващото видео. Надявам се да направите упражнението, надявам се да имате успех и яснота. Пишете ми, ще се радвам да прочета вашите коментари. Прекрасен ден!